Зайко кара тротинетка с бронирана жилетка. Сложил каска на главата, че корава е земята. Той от трети ден я има, тротинетката любима, но по него не остана място без да няма рана. Вчера падна пред Лесана, тя от смях без дъх остана. После зърна го мечока, как цъмбурна в потока. Днес товари се предешко, даже се удари тежко. Падна вече толкова с пъти, че ума му се размъти. Затова сега едвам кара бавно срам не срам. Но веднъж да се научи, той ще им покаже как се кара тротинетка с затворени очички даже.